Спрете! Преди да напишете супер видео или ти си вдъхновение, не го правете. Истината е, че започвам да мразя факта, че ме харесвате. Защото вие не харесвате мен. Вие харесвате тази версия на мен, която аз внимателно редактирах. Изрязах и ви сервирах с подходящото осветление. Вие сте влюбени в един алгоритъм, а не в човекът, който седи зад него. Ако ме срещнете в 3 сутринта, когато не мога да спя от тревожност, няма да ме харесате. Ако ме видите, когато съм груб, егоистичен или просто празен, ще ме подминете. Тук, в това малко прозорче на телефона ви, аз съм проект. Аз съм вашата проекция за някой, който знае какво прави. Но аз също се лутам. И ме плаши това, че ми вярвате толкова лесно. Това, че оставяте един непознат да ви казва как да живеете. Само защото знае как да монтира видео. Защо имате нужда да ме идеализирате? Може би защото е по-лесно да следвате някой съвършен на екрана, отколкото да се справите срещу собствените си недостатъци. Харесвайки мен, вие всъщност бягате от себе си. И аз ставам съучастник в тази лъжа. Този месец, в който ме нямаше, не бях в никаква творческа пауза. Просто ме беше срам да продължа да играя този театър за теб. Беше ме срам, че ти вярваш повече на този образ, отколкото на себе си. Така че ето новите правила. Ако ще стоиш тук, спри да ме боготвориш. Искам да виждаш пукнатините. Искам да знаеш, че аз съм просто човек. Ако не можеш да понесеш истината, че идолът ти е фалшив, бутонът Unfollow е някъде тук. Използвай го. Предизвиквам те.